Днес се събираме тук, обединени от обща цел – да преодолеем изпитанията на живота и да открием пътя към светлина и надежда. Всяка битка, която водим, оставя следи в душите ни, но вярата, че можем да се променим и да намерим по-добър път, е това, което ни дава сила и кураж. Алкохолът е коварен враг, който бавно и тихо краде от нас радостта, здравето и взаимоотношенията ни. Но нека ви кажа, вие не сте сами в тази борба. Всеки от нас тук носи тежестта на своите грехове и изпитания, но заедно можем да се подкрепяме и да се изправим пред тези предизвикателства. В момента, в който осъзнаем, че сме зависими, е моментът, в който започваме да си възвръщаме контрола. Това е моментът, в който признаваме, че имаме нужда от помощ и че не можем да продължим сами. И в този момент, когато се обръщаме към Бога, Той ни показва своята милост и любов. Бог е винаги с нас, дори когато се чувстваме изгубени и отчаяни. Той ни обича и ни подкрепя, дори когато не можем да го видим или почувстваме. Когато отворим сърцата си и поискаме Неговата помощ, Бог ни изцелява. Той ни дава сила да преодолеем зависимостите и ни води по пътя на изцелението. Искам да ви напомня, че има изход. Има надежда за по-добро бъдеще, в което вие ще бъдете свободни от веригите на зависимостта. Вашият живот може да бъде изпълнен с радост, мир и здраве, когато се доверите на Бога и позволите Неговата светлина да ви води. Знам, че пътят напред може да изглежда дълъг и труден. Знам, че ще има моменти, когато ще се чувствате слаби и изкушението ще бъде силно. Но всеки път, когато се борите с тези мисли, помнете, че Бог е с вас. Той ви дава силата да устоите и да продължите напред. Всеки един от вас има в себе си силата да се промени. Вие сте по-силни, отколкото си мислите, и с Божията помощ можете да преодолеете всяка пречка. Вярвайте в себе си, вярвайте в Бог и знайте, че няма нищо невъзможно, когато имате вяра и решимост. Позволете на Бог да ви изцели, доверете се на Неговата любов и милост и знайте, че дори в най-тъмните моменти винаги има светлина, която ви очаква. Пътят към възстановяването може да бъде дълъг, но всяка малка крачка, който правите напред, ви приближава до свободата и мирът, който заслужавате. Бог да ви благослови и ви пази. Нека Неговата светлина ви води и да ви даде сила да преодолеете всяко препятствие. Нека вашата вяра бъде ваша опора и вашият пътеводител. С Божията помощ всичко е възможно. Откакто съществуват злоупотребяващите вещества, хората са ставали жертва на пристрастяване. Библията е източник на история и мъдрост относно изкушението, дълготърпението и предаването на греха. Когато търсите отговори или напътствия в Библията, важно е да имате предвид, че любовта е основата на Евангелието и разширява прошката и изкуплението от Исус Христос. Без значение кой път сте поели в живота, винаги можете да намерите любов, надежда и благодат в Исус. Много от нас смятат, че няма начин някога да се откажат от наркотиците или алкохола. Но подценяваме силата на Бог, подценяваме силата в себе си. Разбира се, по-лесният път може да се откажем и да се върнем към старите си пътища. Но ние сме напълно способни да победим тази болест веднъж завинаги. Необходими са само фокус, решителност и упорит труд и молитва. Пристрастяването кара човек да се чувства безнадежден и в капан, контролирани и ни кара да забравим кои сме били. Но пътят на възстановяване е стъпка към постигането на контрол върху живота ви отново. Вече не трябва да сте роб на болестта. И с възстановяването е възможно да си върнете онова чувство за свобода, което сте чувствали, че сте загубили толкова отдавна. Днес искам да говоря с вас за нещо, което засяга мнозина, нещо, което може да бъде тежест, но и нещо, което може да бъде преодоляно – алкохолизмът. Зная, че не е лесно. Зная, че болката, разочарованието и чувството на безсилие понякога изглеждат непреодолими. Но аз съм тук, за да ви кажа, че вие не сте сами и че има надежда. Никой никога не е казвал, че възстановяването е лесно и е необходима дисциплина, за да го поддържате в дългосрочен план. И докато изкачването нагоре може да изглежда невъзможно в началото, крайният резултат е едно от най-възнаграждаващите постижения, които някога ще имате. Наградата е да възвърнете живота си и да достигнете истинския си потенциал, което прави упоритата работа в началото напълно заслужаваща. Всеки един от вас, който се бори с тази зависимост, е силен.
Вие сте воини в тази битка. И въпреки, че пътят може да изглежда труден, искам да ви уверя, че има светлина в края на тунела. Тази светлина е вярата, тази светлина е любовта, тази светлина е Божията благодат. Нека погледнем към Исус Христос, който винаги е бил там за нас, дори в най-мрачните ни моменти. Неговата любов е безусловна, Неговата сила е безгранична и Неговата помощ е винаги на разположение. Когато се чувствате сами и изгубени, спомнете си, че Исус е там, готов да ви помогне и да ви подкрепи. Той знае вашите болки и страдания и Той иска да ви освободи от тези окови. Знайте, че с Божията помощ можете да преодолеете тази зависимост. Можете да намерите сила, която не сте подозирали, че имате. Нека вярата ви бъде вашият компас, вашата надежда и вашето вдъхновение. В трудните моменти, когато изкушението изглежда непобедимо, обърнете се към Бог. Молете се за сила, за насока и за утеха. И помнете, че Бог винаги е с вас и ви обича безусловно. Вие сте достойни за ново начало. Вие сте достойни за живот, изпълнен с радост и мир. И с Божията помощ това ново начало е възможно. Вярвайте в себе си. Вярвайте в Божията любов и знайте, че вие имате силата да промените живота си. Днес е денят да направите първата стъпка към нов живот. Вярвайте, че с Божията помощ и подкрепа можете да преодолеете всичко. Нека вярата ви бъде вашият щит и вашият водач. Благодаря ви и нека Бог бъде с вас. По време на това пътуване към изцеление и свобода, благословени бъдете и знайте, че не сте сами в тази битка. Бог е с вас и Той ви дава силата да преодолеете всяко предизвикателство с любов и вяра.